Здравейте, аз съм Сергей Стойнов и съм от фирма Tempus BG. От името на цялата фирма искам да ви поздравя с честита нова година, да ви пожелая здраве, късмет и много успехи през настоящата година. Събрали сме се в централния офис на нашата фирма и след малко ще изтеглим имената на всички участници в коледната томбола, публикувана на сайта Tempus BG. Регламентът, преди да започнем с теглянето е, че за всички участници, които са попълнили правилно нашата анкета, ще изтеглим 10 поощрителни талона за отстъпка към нашия магазин. И 11-тият последен от всички събрани в нашата купа ще получи мобилен бизнес телефон Привилек с 2 сим карти. Пред нас се намира нашия малък асистент Вики и от неговата ръка ще излязат имената на всички печеливши. Започваме с теглянето на талоните за отстъпка към Tempus. Името на първия печеливш е печели Ванюшка Христова. Втория участник, който ще се здобие с талон за отстъпка е Станислава Карова. Третият печеливш е Едно. Хубаво разбъркай, Вики. Да, изведи си едно. Сигурно доста се вълнувате. И третия печели са Димитрова. Четвъртият печеливш, който ще се здобие с талон за отстъпка е и петия. Четвъртия и петия, ето те си вървят ръка за ръка, е Борис Стефанов. Петия, който печели е Милена. Тук имаме още няколко. Виждам, че Вики доста ни помага. Стегля Майя Иванова. Седмият участник е Добромир Николов Стоянов. Осмият ни участник, който печели талон, е Милен Тодоров. Много станаха. Деветия участник е Александър Кълудов. И ни остава още един талон да раздадем. Последния, който ще си вземе талонче за отстъпка, Димо Димов. И сега настъпи моментът, в който ще изтеглям 11-тия последен участник, който ще спечели мобилен бизнес телефон Привилек. И това е Валерия Георгиева Петрова. Тя ще може да се радва на новата си придобивка. Нека да е честито. Благодарим на всички участници и до нови срещи! Тази. По-удобно.